Здравейте! Днес ще се фокусираме върху кожата на тялото. През зимата кожата се изсушава и страда от недостиг на влага. Лекарите съветват ползването на топла, а не гореща вода, тъй като твърде горещата вода я обезводнява. Известно е, че сапунът също доста изсушава, затова избягвайте използването на антибактериален и го заменете с по-мек и щадящ кожата сапун. Не на последно място, нанасяйте увлажняващи средства върху кожата си след всяко къпане. По този начин ще подпомогнете увлажняването и подхранвайки я с влага от крема, който използвате. Затова реших да съчетая 3 вида масла. Какаовото масло е естествено втвърдено растително масло, изобилстващо от антиоксиданти. То се счита за една от най-стабилните и твърди, познати на хората мазнини. Има приятна и гладка консистенция с още по-приятен и любим на мнозина аромат на какао. На цвят е светло кафяво. Маслото от шея представлява мазна субстанция, извлечена от ядките на диво растящо в африканската савана дърво. Проведените изследвания обясняват и потвърждават уникалните свойства на маслото от шея. Доказано е, че веществата, съдържащи се в него, стимулират синтеза на собствен колаген, което води до подобряване на структурата на кожата с около 85%. Освен това, има антиоксидантни свойства. Кокосовото масло пък е сред най-разпространените. То помага на кожата да мине по-леко през процеса на стареене, също така е отличен увлажнител. Стъклен съд изсипваме вряща вода и добавяме втори в него, където разтапяме на водна баня маслото от шея и какаовото. Кокосовото оставяме за накрая, тъй като то най-лесно става течно. Разбираме, че крема е готов, когато пръстът ви остави следа. Кремчето е готово. За да го направите още по-привлекателно, декорирайте буркана с избрана от вас снимка или щампа. Благодаря ви, че бяхте с мен. До скоро!